Ле, нещо върти усред мене. Куде ти? Абе, върти, брат, кьошът. Да, Дейвил, слушаш, не гледа нагоре, куда ти иде. Леко да върти травата. Спреме се, брат. Правди дам. Ако нещо крилото ми е изкривено, викай. Може.
Pa nismo. Cijelo vreme nismo. Od tebe su cijelo vreme nismo. Kako? 7 km metar ima, cijelo nikoga, dobre. Što dobro, ništa ne zakačimo. Na koliko metra si? Ne možeš da vidu ljelo je 50 ili je, ekran će mi skršeno. E, pa nispon! Cijelo vreme nispom!
Крева ли нещо, бе? Аман, нивата изкосена ни е трактор, има гледа, що ми да това слама. Да, да. Не знам, брат, нямам идено натаму. Тука ќе се вратам. А? Летани сме доле кај црквата.